Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя. Вече съм малко изпотен, но реално в момента е след риболова. Да, искам да ви кажа, че днес ще видите един риболов на Граца, Сафрит, тъй като днес е 15 май. 15 май, все още покрай брега не е излязал едър Сафрит. Граца е, има го, риболоваше много динамичен. Пристигнах едва ли не колко часа беше, 1:30, около 2 часа бях тук, а в момента е 3:30, няма. Може би час и малко да съм риболувал, не повече. Имаше успех, имаше риба, беше набита в брега, но тръгвам, понеже времето гърми и не ми се ще долу на скалите да ме хване дъжд. Ще видите, риболова е много приятен. Много динамичен. Риболувам с стандартния начин за сафрит, който е с дълъг телескоп, над 4 метра и голямо чепаре. И нестандартния начин, който е с спининг, специално малко чепаренце, изготвен от моят приятел Жоро Инджов, с пилкерче отдолу. Уникален кеф прави. Този път се накефих на макс, както се казва. И така, приятно гледане. Еми, това е, приятели, мястото. Тук даже един колега имам до мене. Ново място е, сега ще го разучаваме. Колегата пристигнах, вади грацичка. Не е много едра, но от такова. Важното е, имам проблеми с крака. От проблем с проблем. И сега ще пробваме. Слагаме някакви чепаренца да видим какво има тука. Нещо, цвят, зелено, някой мултиколорче. Ето мултиколор да го пробваме. Ето, слагаме едно уловци 30 грама, защото и колегата се оказа, че не знае колко метра е. Да го проверим. Ако е по-дълбоко, ако пропада по-дълго, ще сложим едно по-голяма, ще сложим косналага. Но да видим. Така. И готови сме. Да видим сега. Колегата къде е метнал? Направо ли си? Добре. Айде да видим сега. Какво ще се получи? Така. Оставяйте го да пропадне. Скалите се намират след Созопол. Скалибол. И... да видим. И първа рибка. Това е грацичка. То дребно, дребно наистина. Да. Е, това вече е по-добре. Да видим. Това вече е по-добре. Ето го колегата и той се отчита. Влезе пасажчето. Трябва да видим при мен какво е положението.
Добре. Има. И при мен има. И при мен има. Дребна гратичка. Така. И колегата продължава да вади.
Да. Сега. Аз обаче виждам, че има риба. Не съм лаком и смятам да покажа на хората как се лови с спининг. Ей така, сега това го слагаме настрани. Опа! Дано се задържи още малко време. Да им покажа с спининг как се лови и какъв кеф прави. С малко чипаре. Ето. Разпъваме. Това е графит лидер. Графит лидер Тиро. Така. Слагаме си сега едно. Слагаме си сега едно специално направено чипаренце. Да се съблека, че ми стана топло. Така. Ева. Чакайте се. Покажем. Едно. Брой 10, 10, търсим 10. Айде, къде са? То си кука 5. Кука 5. Кука 9. Кука 9. Хубаво, айде, с кука 9, че нямам... Нямам друго. Ето сега. Взимате си. Ей го ти паренци. Директно. Е. Така, слагайте си едно джикче отдолу. Колко грам? Едно 20 грамов джикче ще сложим. Едно 20 грамов джикче ще сложим. Ето, слагайте си. Само да не изчезне рибата. Колега фаща ли? Фаща. Той гледа какви гирлянди прави. Ясна е работата. Риба има. Слагате се отдолу. Едно джикче. В случай аз нямам голяма акция. Максимумът ми е 20 грама, дето му фърлям с този спининг. Така. И то пак аз се събляках и стана студен. И... Ето го. И сега си го слагате. Ете. Ете си слагате. Правите си естествено върха. Много важно си да бъдем правен. Така. И. Виждаме дали работи камерата. Бачка. И да видим. Оп. Той казва, че е в брега колегата. Действително е в брега. А, ние сме фарчащи. Това си фарчи. И сега да видим. Какво става? Какво е положението? Ето го. Оп, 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 ето го първата рибка. Е така, е голям кеф. А, голям кеф. Аванси, аванси. Тягаме. Така, я да видим, защото все пак е кука номер 9. Може да изпопадват. Може да изпопадват рибите. Ей го, оп, и си правите кефа с спинингчето. Сега верно, не е като десятката чепари,
да извадиш по 9, по 10, по 7, но в крайна сметка важното е да си правиш кефа. Не всичко е едене. Е така, интересно ми е да го напълня на повече. Да видим какво ще стане. Опа. Е, тирото се напълни. А, добре, добре. Тук може би са две или три, сега ще видим. Сега. Девятки са куките, Жорка, не мога да се намеря, батко. Десятка, куките падат. Важното е, сега ще го оставим да видим дали ще напълни повече. Е, става ми студено. Духна, става ми студено. Е, така. Да, ще го оставя. Да се облека. Някой кит мога да дръпне. През това време. Ето го. Избираме. Е, вече е на върицата. Аре, някой повече. Няма ли да дой нещо? Две, три. Оп. Или е по-голяма, или е за газа, или е малко повече, защото се огъна. Да видим. Опа, бачо. 4 от 5. Добре. Едната падна, втората падна. И сами се откачат. Кеф. Малък, древен. Древна град. Не е като някой българско кокали. Че така, колега? Виждаш си... Но важното е да има риба, нали? Всичко друго, всякакви проби мога да правим, но риба не, али? Седим тук на скалите и се осушваме като клепулки шопари. Да. Да видим. Опа! Искам да го напълниш. Напълни го. Тук е, тук е. Но... Добре. Може би още една-две сака закачиха. Да, видим. На този джик може и нещо друго да удари. Не се знае. О! Тук са 10. А? Тук са 10. Кой каш? Тук 10 ли са? Е, имаш една празна. Пак са 9. Голям кеф с спининга. Голям кеф. Голям кеф. Може някой зарган да закачим на този джик. Хаблика! Е, това рибата, какви лечебни свойства има, значи крак мрак. Всичко ми се оздравяме.
Там е, на върха. Мега яко. Опа. Оп, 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 оп. Ей, 5 от 5. 5 от 5. И на джига, ако имаш, ще да е чудо. Е така. Оп. Сега. Запалените са фриджи, няма са кефят на тая работа. Обаче, кефа е много голям с спининга, признавам си. Голям кеф прави. Лесно се работи, не са тия. Дълги геги. Опа. Ай така. Колегата и той напълни кофата. Това е положението. Напълни си кофата, пича, стой та гледай. Пристига ти. Тук е нещо голямо се закачи, е. О, батко. Трева. Закачи се, удари ми като лефер. Направо като лефер ми удари. И с риба. Ето го. Леферската трева. Оп. Ма изведнъж ма спря. Ще кажеш, че... Продължаваме напред. Ето го. Ето как притръпва върха. Там е. На върха е. Уууу, как убило. Яко. Яко. Някакви треви почнаха да наизлизат. Ти фащаш ли треви с твоята? Ето бе! Еми, приятели, приключваме за сега. Имах желание да ви покажа с дрона малко кадри. Обаче, и утре е ден, в крайна сметка. Смятам да дойда и утре. Защото има грамотечни бури. Гърми, трещи. И така. Ами това е, тръгвам, вече съм събрал. Защото гледайте го. Гърми, трещи. И ако, както са казали мъдрите хора, safety first. Направи си ти safety, рибата няма да избяга. Така че, защото много неща станаха тук в близко време и трябва човек да се пази. Това го проумях. Така. Достъпно е мястото. Сравнително достъпно.
но пак казвам, моят приятел Христо Каприев, той ми даде акъла за това място и се оказа сполучливо. Благодаря ти, Христо. Остана сега някои от твоите примамки да пробваме, да покажем действително колко са добри. И така. И това е, приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала, да следите всичко свързано с, нас. И тук като джунгличка ме направо. И така. Наслука на всички колеги и приятели.